всичко тук моля да се прави ангели, това тук е Dragon Escape. Dragon Escape се пробва да направи нещо. Готово, обърнах се. Ама той се обърна. Здравей. Хора, пишете от кой град сте? Къде сте? Чакай, снимам. И хора, искам да ви кажа, ще правя Q&A и да питате за въпроси. И на клип ще бъде малко рандом клипче с Dragon Escape. Ай, пърдичко, човек. За въпроси, че все пак аз трябва... Къде ще ходиш сега, бе? Ай, питай, бе. Кой пита, бе? Не! Киш! Пускай го! Нагай, Тони! Нагай! Ран, Тони! Ти си му в моя влог! Просто да седим за едно място, прикольно. Хайде да го стъкнем. Тя ме събличам. Стък! Аз ти. Стъкнат. Да, няма, ти си страх. Dragon Escape прави простоти. Ние сме охасени. Dragon Escape прави простоти. Да. Ей, честно ме в телефона. Снимам влог. Само така да искам. Нали? Сега Dragon Escape БГ. Който идва на Съборен бе. Не болен. Dragon Escape БГ е болен. Dragon Escape БГ. Кога ще качваш нов клип? Утре той ще качва нов клип. Утре другия месец той ще качва нов клип. Той. Когато имам време. Значи той скоро няма да качва нов клип, така че можете да се абонирате за него. Няма да ви навреди. Скоро ще има нещо в Плевен. Няма да има болстреща в Плевен скоро. При мен ще има, при тебе няма да има сигурно. Няма да има болстреща в Плевен хора спокойно. Ще чакам всички мои фенове. Не знам кога. Които не са Ще плевенчани. кажа за следващия клип. Които не Които са плевенчани само. Тези, които не са мала, не са сега там. Окей, кажи, кога ще бъде тази влог среща, целенът и моите фенове. Влог среща мисля да бъде в парка. Кой парк? В нашия. Кой парк? Има много паркове, има център, има... Ай, добре, ще в центъра ще бъдем. Центъра, Главния мол. Главния мол, той е стария мол. Да. Да? Кога? Не знам, още не съм определил дата, но мисля да е скоро. Да, сега ще бъде, не знам колко, но сигурно час и половина. Къде ще можете да ми ставате на живо. Смоленски шампион! Да. Ето го, левскарче, дам. Левскарче! Левскарче, ти си в моя влог! Да, Кажи здрасти, Тони. ти си в моя влог. Добре, човек, който бяга от нас. Та да, без среща, не знам колко ще съм мисля, бе. Но сигурно ще е час и половина. Се надявам някой да дойде. Имате, ако ще чакам там, към 10 минути, ако никой не дойде, се тръгвам. Ще има подаръци. И това е Бог! Що ли ми? Това е Господа. Това съм Бог! Това е луката, това е Бог. Изключи телефона. А това е някой. Не, тя ще Да смоля. Вие знаете ли как се фейскам? Съжалявам за хора. Фейскам. Не игри, защото искам. Аз имам камерка. Ами, трябва да снимеш фейскам. Ако знаете, моля да пишете в неговия канал там в описанието. Не в описанието. В коментарите. Как се прави фейскам. Купуваш, Дали за да мога да ви... теглиш си фейскам. Първо си го слагаш с Camtasia Studio 8 Или и си с готов. някаква друга проблема. Или с някаква друга проблема и си готов. Да. Реши ти проблема. Но за да искаш хубав фейскам, трябва да си купиш фейскам. Аз имам камерка. Не знам. Аз се купува ли? Да, трябва да си купи фейскам, за да бъдеш... Колко е? Чакай, бе!
лева. 2 евро, 2 евро. Окей, хора, какъв ти е канала? Иван Христов, аз го Да, казах да. преди път. Аз ще го пратя на такова, на ето тук отзаде. Че не знам, ти сте Буковджия. Буковджия! Стенли, мерси за... О, великата химикалка. Евентуално, Това е реклама. За мен си тази химикалка, много е добра. От Германия, тук можеш кой до Германия. евентуално. Може ли малко да го оставиш? Не мога. Не мога. И на хора. За тази мен среща няма да се осъществи, хора, не го слушайте, не идвайте в мола, няма да се осъществи, няма да му позволят хората, родителите му, те ще да си знаете да не идвате и няма да има нищо. Гарваме на лош късмет! Симе горе! Хората, които го гледат, ще имат лош късмет. Хора, този клип не е за... Значи... Този клип е прокълнат, първо да кажем. Второ, този клип е прокълнат, трето ти кажи. Не. И хора, мисля, че ме чухте кристално чисто. И да, нека продължим с влога. Чик. След малко разпираме влога. Мигот ми е звънеца. И да. Значи хора... Няма какво си говорим. Няма какво, дай да спираме клипът, когато си тема паша отключим. Нямам пауза на телефона. Изключваме правото. Съвсем време се няма. Ме изключваме. Няма. И... Това е този плеер! Абонирайте се за този плеер! 3 клипа! Той си има с убиеца. Има 3 клипа на Gangster Vegas. Да. Как познах. Тук е един удушвач и резач на хуй. И да, абонирайте се за него. Dragon Escape. Базарге! Зашаса е! Dragon Escape също си. Абонирайте се за Pro Gaming, който сега снима! И за... Абонирайте се за Додо! Кото? Абонирайте се за мене! Сега ще гоним Pro Gaming TV! И за... Убием Pro Gaming TV! Тори Плеер! Сега гоним Pro Gaming TV! А той... Къде? Да му тръгне. Ало, въгъла! Дай наказвам, момче! Хора, не се абонирайте за този пич, защото той... О, хора, вижте! Не го се дължи това! Шазове! Дай, наври! Дай да вървим във ъгъла. Да му трежем хуя там.